Трябва ли да се пипа изборния кодекс 2 месеца преди изборите? Отговорите от Атанас Костадинов от БСП. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Първо да ви питам за датата на изборите. Приемлива ли е тя за опозицията? БСП още преди нова година сподели публично своята позиция. А тя, ако мога да я припомня накратко, е следната, че всяка дата, която спазва Конституцията, всяка дата, която е съобразена с здравния статус на хората и всяка дата, която ще позволи максимално широк кръг от български граждани да нямат проблеми при упражняването на вота, е приемлива. По отношение на първата тема, разбира се, президента е този, който трябва да установи датата на изборите и вече в политически план мога да кажа, че всяка дата, всеки ден, всеки час, в който това правителство повече няма да определя какво да се случва в България, ще бъде добро за българските граждани. Защото преди да влезете, видях в социалните мрежи какво се случва. Има хора, които казахме, защо 4 април, тогава е католическия Великден, тук става въпрос за около 50 000 български граждани. И казаха това да не биде гаф от страна на президента. Мислите ли по този начин? Всяка дата от културния календар не може да се противопоставя на политическия календар. България е правила, мисля, че 2014 година и избори по време на мюсюлмански празник и това нямаше никакви обструкции. Не се отрази. Не се отрази, разбира се, защото едно е културната рамка, друго е отговорността ти за бъдещето. Аз наистина не разбирам в каква степен толкова бързо, без да се обмисли, без да се прецени, без да се анализира изказването на президента, заваляха от всякакви страни критики по отношение на позицията му. За мен е странно. Човека, който има най-висок рейтинг в държавата и според мен олицетворява по-голяма част от това, което българските граждани, без пе няма такъв рейтинг, мислят за бъдещето на България, за текущото състояние на политическия живот и включително и за изборите. Аз бих бил по-премерен, по-обран, по-аналитично настроен на мястото на моите колеги, които по различен начин гледат на въпроса. Добри ли са предложенията на президента Радев, които касаят промени в изборния кодекс? Ще ви кажа аз как ги разбирам. Предложенията на президента Радев са глас високо издигнат по отношение именно на това да се спази Конституцията. Второ, по отношение на това да се излиза вече на светло. Аз вярвам, че дори колегите от ГЕРБ не искат като емблема на това управление, на това правителство на тези 4 години да остане шкафчето с парите и кюлчетата, злато и пистолета отгоре. Колкото по-бързо, колкото по демократичен принцип и правила, колкото по-настоятелно се говори, че трябва да забравим корпоративния вот, платения вот, платеното гласуване, използването... Как да се случи всичко това, за което говорите? Да го забравим? Ами аз мога да кажа, че пак ако не го говорим и не го поставяме като проблем, няма да стане. Как да се случи? Аз ви питам. Според мен идеята на президента е, че всички мерки, които доведат до това да има публично осветяване на броенето на резултатите, на свободата и тайната на вот, на това да може всеки български гражданин, защото, вижте, аз съм дълбоко убеден, това е мое лично мнение, хората, които управляват в момента и не коалицията, говоря за политическа партия ГЕРБ, за 10 години превърнаха изборния процес в тежка властова машина, която е свързана с, може би така, най-неправомерните антидемократични влияния и по отношение на властта, и по отношение на корупционния вод. Това е моето лично мнение. Ето защо, ако няма обединение на политическите сили... Видеонаблюдението гарантира ли прозрачност и честност? Според мен то е вид мярка. След като могат и... При броенето на бюлетините да допълним. Да. След като журналистите също и акредитирани и с разрешение на РИК могат да присъстват в процеса на броене на бюлетини и това да бъде излъчено и заснемано, аз не виждам проблем. Видеонаблюдението едва ли ще наруши егото на някой, да бъде още един гарант за всички тези негативни практики, за които говоря от години. За съжаление, България по всякакви така международни класации и рейтинги, свободата на словото, демократичните принципи и правила отстъпват до значима степен. Гледайте на предложенията на президента, личното ми мнение, като на глас за това
да се изкара на светло всичко това, което се случва през тези 10 години в България. Гласуване по пощата за българите в чужбина възможно ли е? И това, което постави като проблем депутатът от ГЕРБ преди вас, ами ако в държавите все още се намират в извънредно положение, така как ще гласуват по пощата? Нека гледаме посоката. Разбира се, че една приемаща държава няма да премахне националните си мерки съобразно епидемичната ситуация на нейната територия, за да уважи наши желания. Не мога да дам, не разбирам от изборен процес в детайли и не мога да кажа как гласуването по пощата би се отразило по отношение на тайната на вота, по отношение на възможността широк кръг от хора да участват. Видяхме, че в щатите това е възможно, но системите са несъизмерими. Виждате какво се случи в щатите именно заради тези гласове по пощата? За мен в САЩ това е дълъг разговор. Това, което се случва, не е следствие от гласуването по пощата, а следствие на дълбоко години наред потулвани проблеми, които сега излизат на повърхността. Но, както казах, това е друг разговор. Нека гледаме посоката. Именно този пример с гласуването по пощата, който повечето колеги определят като екстравагантен, е за мен вопъл за това, хора, дайте да измислим нещо, така че повече да не живеем в тази среда, в която и демокрацията, и законността, и личните ви права всеки ден биват унищожавани. При все, че управляващите са против и от ГЕРБ, и от ВМРО, ще съберете ли достатъчно гласове в парламента, за да прокарате тези идеи? За 4 години, вие знаете колко вотове на недоверие минаха през парламента, в които сме ги инициирали. Ако разсъждавахме така, никога нямаше да поставяме политически по този начин въпрос. За нас това е от особена отговорност и значение. Именно ако виждаме смисъл по посока на демократичните правила, по посока на това българина да живее по-добре или да дадем свобода на изявата, запазвайки тайната на вота, да подкрепим тези мерки. Това, че вероятно за пореден път управляващата коалиция няма да приеме определени предложения, не обезмисля политическия смисъл ние да стоим твърдо за тях и да обясняваме защо те биха били полезни. Разберете така с една дума, може би и вашите зрители по-ясно да го кажа, не можем повече да живеем и да работим по този начин. Това е доказано от цялостния ни живот и от бита, и от всекидневието ни. Всеки българин вижда, че повече България така не може да продължава. И затова съм привърженик, включително и на по-екстравагантни или по-шокиращи на пръв поглед предложения, включително и ако има такива при президента, така че в крайна сметка да се обединим около нещо, което ще бъде добро за всички. В каква кондиция отива БСП на тези избори? Доколко стабилна е? Има ли вътрешнопартийни войни? Стабилността на една партия се определя от способността и да реагира в конкретни ситуации. Аз смятам, че след вътрешния вод, независимо от това, че все пак имаше и някои вътрешнопартийни търкания, смятам, че доста адекватно може да отразиме от една страна това, което се случва около нас, от втора страна това, което нашите избиратели искат. И смятам, че намираме правилните формули, начини и изразни средства да го заявим. Така че мога да кажа, че в БСП има една така сериозна енергия в очакване на вота, която се надявам правилно да се канализира. Имате 5 стъпки за управление на кризата, свързана с водата. Какво беше пропуснато тук от суша до потоп? И то в рамките на месеци. Може би единствената държава към момента, член на Европейския съюз, в която се прилага методиката молебен за дъжд или молебен за безводие, е България. Вие сте свидетели, че само преди един месец, в началото на декември, беше обявено от министъра на околната среда и водите, че предстои безводие лятото за Бургас и Варна. Час по-късно на лайв излъчване на разговор с премиера, това беше отречено. Ето това е вече 10-та година така скоковете и спадовете в неустойчивостта на управлението на водите в България. Имайте предвид, че България и това правителство 10-та година не изпълняват рамковата директива за водите. Водите се управляват на басейнов принцип. Не се молим на Бог да ни изпрати дъжд, когато нямаме вода, и не се молим на Бог да спре водата, защото е в повече.
Това е много далече от рационалния, предвидимия. Язовирите били пълни, чухте, каза го Емил Димитров. Изключително странно изявление. Те бяха пълни и тогава, когато ви обявих, че няма вода, но никой не смееше да го каже. В крайна сметка, това изречение скандализира до голяма степен моите колеги. И от гледна точка на това, че водата е и национална сигурност, и национален публичен ресурс, подобни изявления са недопустими. Искам да кажа, че много е пропуснато в работата за управлението на водите, но въпреки така нашето настояване да управляваме рационално... Имате решение за този проблем, как изглежда, казах преди малко, в 5 стъпки. Да, 5 стъпки са по-скоро 5 подхода, по които по различен начин трябва да се гледа на управлението на водите. Аз влизам малко по-така експертно и надълбоко в темата и казвам следното. Забравената от 2001 година национална стратегия за подходящи мерки в условията на засушаване. На второ място, националната водна стратегия за управление и развитие на водния сектор, която България не изпълнява, и плана за действие към нея. Имайте предвид нещо интересно, което искам да ви кажа, че вътре през 2012 година, когато е приета тази стратегия, основна част в нея е един нов водностопански отрасъл. Преодоляване на вредното въздействие на водите. Тоест, именно това, което в момента се случва. От 2012 година до момента няма нито средносрочна оценка, нищо не е направено по въпроса, а днес министъра призна, че плановете за управление на речните басейни и на реките от наводнение в момента не съществуват като стратегически документ. България тича след вятъра, но когато тича след вятъра, може да залее сериозно вода. А тича ли след вятъра, когато говорим за здравната и икономическата криза? Според управляващите са се справили много добре. Ние можем, идват избори, предполагам, че всяка партия ще говори с така сериозни политически мантри, поне аз така ги наричам, но допреди 25 дни България беше първа по смъртност в Европа, за съжаление, и трета по заболеваемост. За съжаление, популизма и политиканстването и играта с живота и здравето на хората за политически цели ни доведе до тази ситуация. Правителството, сегашното и коалицията бяха в сериозна криза през лятото и ранната есен. Когато трябваше да наложат сериозни, рестриктивни, здравни мерки при задалата се вече втора вълна пандемична, те не го направиха, защото беше ясно, че ще съберат огромно недоволство и вероятно нямаше да завършат мандата си. Продължението и неосъществяването на радикални антиепидемични мерки доведе България до това да е първата по смъртност в Европа допреди 25 дни. По едно малко село всеки ден си отива от България. Как моите колеги определят това като справяне с кризата, аз не мога да кажа. И на финала на нашия разговор, в тази пандемична обстановка, първо редат ли се листи и как ще се случи предизборната кампания? Това ще е голямо изпитание за всяка една политическа партия. Това ще бъде изпитание и за българите като цяло. Но живота е такъв, че този, който може да се адаптира и да се приспособи, може да оцелее напред във времето. Очаква ни една доста специфична кампания, очаква ни нещо, което до момента не сме правили, но това не трябва да отмества акцента от основните ни базисни цели. И ако има някакво обединение на политически идеи, то трябва да бъде около базисните национални цели. Не може да има обединение върху порочните практики и неща, които са случвали толкова години наред. Ние не можем никога да бъдем част от негативните антидемократични практики на досега управляващите. Благодаря ви. И до нови срещи. Атанас Костадинов от БСП пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.